Eu falei, tem. Tu ка ме един шамар, купа е путка майна. Рамштайн прат огромен концерт тук в София, след това приключват в Плаза. Участие има Илям. Толкова съм се нокаутирал, че седа седе и един приятел вика, ела додолу, и аз гледам, ставам такъв, сядам и викам, след малко, брат. Знаеш кой съм виждал в 33? Дуейн Джонсън, брат. Ти не пиеш алкохол? Не пиеш алкохол, цигари не пушиш? Само пури. Пури. Е, да, нали, видях в клипа. Да. Разбрах, че съм напил на две участия. На две не. От време на време, значи едното, на което пих, беше в миналата година, след като се пребих с Т-Макса. Що си пил? След като се пребих с Т-Макса. Оттам ли ще почна? Да, и то буквално в Баунс в Слънчев бряг, ако сеш как е сцената, смисъл, там ти трябва два крака да се качиш на нея, аз ги нямах. И такъв ставам с гъс, е така. И това, той има 6 човека, пример, разбираш. Да. Аз е така с гъс. Так, дигам си крака, е така, разбираш. Да се кача на сцената, так, да. И реално, точно преди я изляза да пея и се замислям, че що аз паднах с 80-90 км. Се забих в една кола и реално бях супер щастливец да се размина само с някакъв раздробен крущял там на коляното и разкъсани връзки. Много хора при тази ситуация остават инвалиди или много момчета си отиват. Да. И просто в този момент си казах, бармана беше до мен и им викам, си пияно. Сипай, баце, защото. Дигнах, е така им викам на хората, нали аз не пия. Обаче миналата седмица ми се случи едно много тегаво нещо. Жив и здрав съм, можеше да не бъда тук тази седмица. На здраве. И от едно на здраве ли бе? Не съм се напил, но ми стана хубаво. Е, стана ми приятел. Да, иначе за напиване, напивал съм се на рождени дни на приятели. Публично, нали? Говорим, примерно в някакъв като си празно рождени дни в 33 или в ЕТКО, ми се е случило после много... Кой беше диджей в 33? Не беше Тери Джордж. Не беше Тери Джордж, обаче толкова се бях напил. Аз пуша, тогава помня, пуша две пури на аргиле. И пия. Ти какво? И пия. И то в един момент... И такъв, ти двете поне, това е много, братле, и ти си такъв помог. Точно, да. Ус! Да. Извиняй, брат. И то... Това е яко. В един момент... Аре, отпусна си душата, какво толкова е? Забрал съм, какво съм пил, водка ли пиех, уиски ли пиех, губи се чашата, пием някакво, какво има там. И в един момент толкова съм се нокаутирал, че седа и един приятел вика, ела додолу, и аз гледам, ставам такъв, правя така, сядам и викам, след малко, брат. След малко, брат. Люката сега. Стоях, погледах си и дойде ми нещо павара по едно време и викам, ако пуснат, викам хъшове на слаби, викам събличам, викам гол. Нали? Да, абсолютно. А по принцип в 33 е забранено, в смисъл ти събличам. Да, забранено. Само за танцорките. Да. И около нас футболисти, някакви таки имаше, празнуваха, нали, от... И аз тогава пускат хъшове и аз само я чувам тата. Както я чувам сва на тениската, две бутилки, е така. Да. Yes. И на следващата сутрин само се събуждам и гледам някакви приятели, някакъв футболист от Левски или откъде е снимал стори, такъв ме качива, вика, моля, вика да те гледам, вика постой, вика това не съм очаквал, че ще го вия, вика в 30 и оттам идва в БСК се имаме едно такова гол на сепарето с два муета, оттам идва, оттам идва, да. И... гледай какво нещо прави тази чага, направо ни разказва играта. Но смисъл не е и пак, дето ме питаш, нали, за образ и за такова. Да, това ми е любопитно. Не ме е било срам, примерно, че някой ще каже, виж са, фара тук и да отида при мен, да седя е така, поне съм фари, съм, нали, някой мой приятел има рожден ден, прекарваме си готино, не си... Знаеш, кой друг съм виждал в 33? Това няма го повярваш. Да, кажи. Знаеш, кой съм виждал в 33? Дуейн Джонсън, брат. Лъжиш, брат. Не лъжа. Да, Дуейн Джонсън на рождения му ден, да. Снимат, да, бе. Да, снимат в Буяна, точно така. Снимат Херкулес. Кажи честно. И, да, и нашия има рожден ден. И го завелха в тази. Аз бях там.
И ние сме в дискотеката, брат, и аз гледам там на Оспаре и викам, коп, пеле. Очаквам... Това не е вярно. Не, просто беше там. Очаквам да ми кажеш, Сай, и не знам дали знаеш кой биха в 33. Биха Дуейн Джонсон в 33. Не, в Люлин, тук имаме две момчета в Люлин. В Люлин Жан-Клод яде бой в една кръчма. Да, бе. Жан-Клод Ван Дам. Дали, бе? Да, бе, човек. От киноцентъра го водят. Там човека да забавлява на кръчма. И в Люлин, да. Емо Каменов го води. И отишъл сам в Люлин на човека на кръчма и накрая го бият. Яде бой Жан-Клод Ван Дам у Люлин. Е, това е. Къси ти, то реко, аз съм Жан-Клод, ти река. Е, аз съм парно. Жан-Клод след една седмица в Люлин. Го нашамариха у Люлин. Жан-Клод Ван Дам. Е, това е. А пък бях на една друга случка при Коцето в неговата дискотека. Това и Коцето някакъв път, ако ми дойде на гост, ще го питаме да го разкаже. Рамштайн правят огромен концерт тук в София, след това приключват в Плаза. Участие има Илян. Аз съм там. Аз съм там. Е, това е. Линдеман, ако не е пикал в ледарката. Бате, разцепиха се, излезнаха циганетата, излезнаха там момчетата с рототоните. Те голем кебаб там. Кофяха. Страшно беше. Накрая искаха албум на Илян, някакъв албум да му вземат. Музиката харесаха. Харесаха музика. Обаче Илян нема. И там един диск, се записва отзад с негови песни на компютъра и се носи на Рамштайн. И Рамштайн си взеха това. Мани ми, те идваха на още едно участие на Илян, защото съм фенове. И пътуваха от Германия тук за участие на Илян. Дали, бе? Това са истински истории, брат. Знаеш какви абсурдни истории има с известните личности тук. Ами ония деца блъсна на Витушка, той актьора, как беше? Бутър, да. На Витушка, той идва в България, имаше малко гаджет. Това от 300? Той не от 300, а от... Да, от Бутър с колелото копале, беше се прибил на Витушка. Беше паднал с колелото на Витушка, се беше отрепал. Мене ме пита за посоки. Те пита за посоки. Аз ти кажа, брат, това са все истински истории, където ти ги разказвам. Ето сега този... А той се беше претръкал на Витушка, нека си беше паднал там. Представяш ли ти седиш у Рафи тук? И нека... Спартак! Я Спартак! Леонид! Да, гледа! Мало носи копия в колело, постоя в кара. И аз диш кон, но това колело си не е работа. Разбираш? А да, Джизъс отиваме на това е на... Рапъра. Немския рапър. Да. Е, мале, от него го очаквам. Да, и Готста вика, къде сте, бе? И викам, идваме сега към дискотеката. И той вика, той вика, Джизъса, вика, сухраите, пикае пред дискотеката. Да. А наши на тайга към украдна часовника в Слънчев брег. Да, бе. Ти не знаеш нищо, човек. А историята за тия... Не знам на Емо Каменов как му го скраднаха в Задруга. Е, това как сме се смяли. Де ми е сад? Де ми е сад? Еботе сад, брате! Да, гледах една история за тия, за... Врати ми сад, брате! Не знам кой е. Ice Cube, не знам кой беше. Или Exhibit по-скоро в България. Отива в Несебър, копале. И там е бате шоуто. Той е влюбен в Несебър. Същия ден. Той ми го разказа това. Малкият доп. Малкият доп ни разказа как там са щеле са бият, то било чудо. DMX си е взимал трева от дилър в Надежда. Има една снимка даже в Google. Ако напишеш в Google DMX с дилър от Надежда, има така история. Идва тук на лайв в София и ходи до Надежда да си купи трева. Не, бяхме на този концерт, бяхме на рождения ден на DMX. Ти не знаеш, ние с Алекс Пи правихме план да го бием. Светла му памет. Да. Ма ние сме с Алекс Пи седиме на една маса. Аз, Алекс Пи и Бобо. И седиме там, аз и Лучето. И се гледаме с Алекс Пи и му викам, Алекс, викам, немай да, яко, викам, това го биеме на рождения му ден. И Алекс само вика, той имаш къв е 2 метра. Да. Аре, братле! Аре! Вика, бате, ще бъдем у всички вестници. Може, кой друг може да се похвали, викам, ще бъдем, бе. И тъмно го замислихме скандал и Алекс Пи да скочиме на DMX, да нещо там. Ма ние да му ударим един шамар, неговите там горили ще ни потрошат после, нали? Ама един шамар да ви заде от нас. И тъмно Алекс вика, дай да навиеме и Бобо, че той е по-от неговите и мога да стигне по-навътре. Да, не, мога да стигне по-навътре. Да не ви кенсълнат. Сред охраната, нали, нещо като някакъв местен. И Бобо вика, братле, дайте запалка, искаш някакъв запалка за цигара. И Бобо ни разтуши копале желанието. Бях на рождение ден на DMX, искахме тапанари, какво ти кажа? Идиоти. Как стигнахме до тук? Тео! Какво виждаме тук? Какво е това участие? Други случайно ли го пусна това участие? Това е първото участие в Хасиенда.
Лозенец. А, това е в Лозенец, да. И аз съм супер надъхан за това чаша, защото всички разпрачиха се, да е топ заведението. И топ заведението, много е просто... Да. Има много хора, резервациите гърмят, ние сме се надъхали двамата при участие. Първо Фу участие, да. Фу Макс гърми, партито е на купона на Макс и почва Мбапе. Килен Мбапе, така. Последна песен тогава пяхме на лайва. Има го на някакви пъл го има. Охраните тук какви са? Те са охраните супер тегави и аз съм вече... Аз съм много в джаза. Аз съм такъв по-емоционален човек, като има участие, аз много се раздавам, много се викам. Аз как запознахме се. Да. Катеря са, викам и какво ми идва на къла човек. Да. И аз тогава съм с жичка микрофон, нямах микрофон тогава. Той ми подари микрофон тогава и взема една вода. И викам край, сега на Килен Мбапе, ще хода пръскам хората. Естествено, я съм го правил. Фащам, даже не една, две води, братле. Обаче, какво направих, нещо не ги оцелих хората, оцелих охраните. Само охраните. И охраната се обърна към мен и стопка ми един шамар. Аре, бе! Аз се осъзнах. На лайфа? На лайфа има. Аз това не го виждам. Абе, най-вероятно го има и на видеото, но не искам да го покажам, защото... Я го намери, Дони. И аз гледам и той идва и той идва и вика. Следно песен казва. Тео идва и вика. Охраната вика ми наби шамар и гледам охраната целия мокър, такъв ма направо тече, разбираш, темата му те иска мокра и вика ме. Има и по-голям филм. Той вече го няма. Ама няма. Охраната вече се обърнала, тяло вече си е на място. Ама има и по-голям филм. В момента, в който фърлям вода и по колоните почва да чуя някакъв шум. Значи почва да се чуе така. Мбапе не се чува, аз пея върху това. Няма Мбапе, има моят микрофон и. Аре бе. Да. Я. И аз съм супер притеснен, защото идва управителя и вика, са, трябва ги плащаш тия кони, аз нямам никакви пари тогава. Бях супер скъс. Това е още в началото, това са ни първите участия лясно. Една колона, 5 бона, да. Тео вика 10 бона, сега ще трябва ги изплащам, вика тук тия клони. Я пусни звук и дай видим коя песен пеят. Това не е чук. Ние мега, мега насрани тогава, защото Тео вика, няма взем. Значи как почва, идва и вика, няма взем пари днес. И мене това ми... В този момент така си ги изчисляваш, че с това плащаш найма, с това плащаш топофикацията. В този момент е това. И си такъв, как не има това? Това са парите за вода. Аз се виждам вече как спа с Рагнар на кашоните отвънка на Овча купел до направиха едни такива клетки, дето се заключват. Викам, че се заключим вътре и с кашоните. Викам, не, да, чекия. Я дай да ви купе, пусни да чуп. Ето ма с водата, ето ма шето. И какво да тръскаш се едно, че е такова? Мале, верно. Са охраната, какво става? Охраната се оглежда. Е, там ето другата охрана е. То не се вижда, защото е зад него. Е, там охраната. Чуваш ли звука? Да. Е, там охрана от заре. Да. Ама не се вижда заради Огдян. Ма фана е тей. Тупкам един шамар. Какво правиш? Путка майна. И аз направо си готнах езика, брат. Готнах си граматиката. Викам, извинявам се, нали знам. И чуваш. И също мен чувам това. И се оказва, че на главния миксер да има ехо. И е пуснато обаче от водата, не знам нещо. Стало не може да се спре. Как от водата? Дума си, няма. Ти си много далеч от водата, бе, брат. Брат, ще ти е мокър. Брат, всичко беше компа. Всичко беше много. И тук накрая го прави и само ме поглежда и с едно мега благо лице е тако. Брат, оправих го. И аз само такъв... Но пари няма да взимаме. И аз само такъв, дай ма. И така, развиждиш ли?